Штутгарт, на около 130 км от нашия град. Минали сме около 40 км посока Штутгарт и ще ходим може би в Праймарк и ще видим какви други магазини има. Отново за да напазарувам, може тук да намеря и летни дрехи намалени. Аз обичам да пазарувам. Сезона следващия де факто в момента идва пролет и лято. Ако мога да намеря нещо пролет и лято, взимам на ефтино. Ако не, си пазарувам главно за другата зима, защото така ми излиза много по-ефтино, особено с децата. Все пак знаем, че децата прекалено късат и дори да вземеш нещо по-голям размер, поне знаеш, че за напред имат дадена дреха. Имам място къде да ги събирам, затова съм ми купила и такъв голям гардероб. Да, така, сега плана е само Праймарк да минем. Може и да хапнем нещо. Може и да хапнем нещо, там ще видим. Махай за камерата, мамо. Кажи здравей. Защо стоиш с шапката в колата, мамо? Махни я. Поиска си детски и си гледка малката и така. А малкият заспа. И е време за мама и тати. Тук ви показваме малко кадри от самото пътуване с колата. А ето го новото умение малкият да се крие. Една спокойна неделя и приготвяне на вечерята от цялото семейство. А какви са вашите общи любими занимания? Ние обичаме да вкарваме Ариана в ежедневието, което ще рече да й показваме как готвим, как почистваме и тя да се включва в това. Знаете ли, всеки божи ден, след като оставя Ариана на градина, се прибрам в това. И всеки божи ден трябва да го правя. Но това е нормално. Поне за мен. С две деца съм. Сутрин да облечеш, другия да облечеш, той реве, третия реве, четвъртия реве. Имам чувство понякога, че имам 1000 деца. Да, две са само. Но това е нормално. Поне за мен това е нормално. Аз не се старая да бъде винаги тип-топ в къщи, изчистено и така нататък. Все пак аз имам две деца и предпочитам да им дам любовта си, доколкото мога, но в същото време се опитвам и да балансирам вкъщи да е изчистено. И сега ще ви покажа как ще изчистим и събираме багажа. Къде ще ходим? Ще разберете скоро. Подреждане от мама и нови умения от Ноа. Това да се катери и да е на ръба да падне направо ми побърка. Вече сме в Бремерхафен и ви показвам част от ежедневието там. Кръстниците на децата са народни танцори и бяхме на тяхна тренировка. Разбира се, тъй като родителите са танцори, няма как и синът им да не е. Ето го и малкия, който винаги намира път да дойде до мен и да каже: мамо, вземи ме. Вчера имахме планове да излезем, уви не се получи, все пак сме майки с две деца и твърде бързо се уморяваме и много лесно, та сега сме двете без деца. Ето, нямаме деца. Сега ще отидем малко на разходка, да видим какво имам да пазарувам, да го вземем. И още ще се направим, че имаме да пазаруваме, защото все пак е трябва почивка, па ще се вкъщи с децата. Така че продължаваме напред. И ще се опитам да снимам този път наистина в магазините. Показвам ви още едни кадри, как всички сме се побрали в кухнята и един с едно дете, друг с друго дете, общо взето всеки с по едно дете. Ето и кадър на грижовния кръстник на Арианка, който така добре и оправи панталона.
Тази пица беше толкова вкусна, че се замина за секунди. Нашата гимнастичка отново показва движение и умения с баща си. Тези красоти ги изработва кръстницата на децата ми. Ще оставя линк в описанието към нейната фейсбук страничка да ги разгледате. Пътят на обратно и мама се наслаждава на останалите километри. Пеем и се забавляваме на детски песни, за да може децата да са спокойни. Ето и една част от нашата неделя, която беше твърде скучна за снимане, но все пак имаше малко игри пред Бога, та реших да ги снимам. Благодаря на всички, които харесват и гледат видеята ми. Надявам се това да бъде част от ежедневието ми и да се мотивирам да снимам много повече неща за напред и да ви доставям удоволствие. Както снимането на клипове на мен.